Здравейте! Днес... Спуснем от начало. Е, тук е така. Нищо. Здравейте! Днеска ще биеме баба Йонка. Стига си скилил. Хайде. Хайде бързо. Абе, тя си слагаме с това, бе. Това е. Ей! Опа! Гледай как става. Айде, пенджиро. Да види нещо добре. Айде, аз първо ще те снимам тебе, след това ти мене. Това е Ради. Той се опита да оцели портата. Опа! Разгеле. Сега какво ще целиш? Джамецо? Сега път джамецо ли ще целиш? Аз само един път пропусна. Аз нямам пропусна един път. Сега пак бъдем картечни. Цяло 4 кути. О, боже. Е, сега е един пенджиро. Не бе! Гейса. Баба! Снимай това, бе. Там. Стената. След това си ти. Нали се сещаш? В стената. Майко, сега го чувам. Сега мен. Ай, ти си. Майко, навалено от дъжд. Ти какво се питаш да оцелиш? Джамецо ли? Не. А какво? Браво, поздравления! Айде, песай. Ти нещо добре ли си, бе? Бързо, бързо! Какво се питаш да направиш сега? Целен пенджиро. Снимаш малко. Тука, ма. Майко, от 30 сантима не можа да оцелиш. И сега Ники. Още малко, още малко. Само с едно мет не мога. Какво се опиташ сега? Какво ще целиш? Ето. Окей, още. Аз